Прилепът Никтерис, бидейки създание на лиминалното пространство между птица и звяр и активен през нощта, е симпатично свързан с духовете на тъмнинака и подсъзнанието. Ритуалът на екстракция. Текстът е експлицитен в своята прецизност. Операторът трябва да държи прилепа в лявата ръка и ножа на изкуството в дясната. Преди разреза се рецитира специфично заклинание за освещаване на кръвта в живото животно. 2. Араут, Арарут, Каратари, Иелеман, Иесетън, Еркеел, Сепиламатон, Мен, Мо, Ноими, Ианоел, Зилтифира, Ия, най-чисти Господи Адонай. Тази поредица от номина Барбара, варварски имена, смесва еврейски титли Адонай с неразбираеми звуци, типични за магическите папируси, предназначени да заобиколят рационалната мисъл и да въздействат директно върху духовните сили. След като кръвта се събере в стъклен съд, прилепът трябва да бъде погребан с почести в чиста земя, което показва уважение към жертвата, а не садизъм. Употреба. Кръвта се използва като мастило за писане на заклинания върху девствен пергамент. Едно забележително заклинание включва поставянето на такъв свитък под главата на спящ човек, за да се предизвикат пророчески сънища или да се принуди дух да се яви в съня. Си диксеро, консолабит ме лектулус меус. 18. Това е форма на ониромантия, гадаене чрез сънища.